Леко, от кога чака да го включим? Я го извикай, че имаш хубав глас. А, не, благодаря. Що си го викнете вие? Аз ще го... Айде, момичета, извикайте от що им. Леко, леко! Не! Леко! Чуваш ли ме? Тига се, бе! Чувам те, бе! Кой искаш? Ами искам да разбера къде се намираш. Ми няма ти кажа. Хайде, сега, няма ти кажа, дали се сетиш. Той Валентинчо е газопровод. Подам газ за България. Чекам се, бе! Как ще подам? Аз си мога ви да смогна България за газ. Сега той газопровод. Може да е руски, може да е венецуелски. Не знам. Ма голямо нещо е. Голямо нещо е. Ами голямо е. Все пак това е газопровод. Газопровод. Ма няма ти газ, нали? Ако не съм аз да ми намеря газ, всички ще изпукате за в час. Ма ти газ ли търсиш, Калеко? Да не си открил газонаходище? То си има работа. Открих нов чалъм за добиване на газ от джубре. Това е много интересно. Интересно е? Сега слушайте. Новият чалъм за добиване на газ го измислих, като варих ракията. Значи, да ви кажа, хей тей, как се седях до този касан? Е, тук. И по едно време, и ми светна. Значи, като се свари ракията, джубрето се изхвърля, нали така? Аз обаче не го изхвърлям, а го събирам в найлонови чували и чакам. Като се бере така повечко джубре, отивам в края на селото и го разхвърлям. А така хубаво го разхвърлям много с голямата паданар. Ама не урболечката. Имам си система. Значи, квадрат земя, кило джубре. Запомних ли, идиоти? Ей, сега ще видите. Ей, сега. Ей, той тук е отработеното вече джубре. Ох, набати. И то, де ви казвам, то пуща газ. Нали знаете, то дава фиратимек. И то без ДДС. Точно е, тай газ мен ме интересува. Ми то газ не отлита ли в атмосферата, бе, Калеко? Отлита ти! Мозъкът си отлита! Ни бързе, бе! Ни бързе като парле пред майка си, бе! Мълчи се, слушай! Значи, върху той джубре! Ей, аз свърлям големи найлони. Хубаво ги присягам с сизал и ги опъм върху 3-4 чепа. Ма кое чепа? Върху джубрето и то става нещо като балон, в който се събира гъста. Аз му викам джубре станция. Не, нали, газостанция, а джубре станция. До тук е ясно ли ви, идиоти? Не ми е ясно какво правиш с вече събрания газ. Много си прости, бе! Какво правя? Отвеждаме с маркучета от джубре станцията до потребителите в селото. Ей тия маркучета. Ето тук за мостра едно. Значи отвеждам под налягане. А налягането в маркучетата откъде ще дойде? Бе, и за той съм помислял, бе. Калеко за всичко мисли, бе. Нали знаете, че над джубрито винаги се въртят така мухи, винарки. Показвам. Това не са баш винарки, ама стават и те стават. Значи, винарката фърка нагоре-надолу. И по този начин наляга. Ма хубаво наляга винарката върху гъста. Ако ме разбирате, хубаво така наляга. От той налягане гъста се раздвижва, разбираш ли, и отгърня по маркучетата. Просто и гениално, мерси. Има формула за съотношението винарка-налягане. Сега не ти трябват компресори и момпресори, просто ти казвам ви, винарката е голям ресурс. А какво ще правиш, ако измрат? Веднага вкарвам летящи хлебарки от Венецуела. Лично с Уго Чавес съм преговарял за тях. Показвам. Сега, тая е от Венецуела. Там са национална гордост. Гледай, каква красавица. Гледай то, мустак, то крило, то усанка, то гръбнак, то е душица. Значи тия дубичета дигат налягане минимум 5 атмосфери. Дай се представям да не ми спукат балона. А може и джибрито по маркучета да подкарат. А тия хлебарки няма ли да избягат по тия маркучета? Ще избяга на най! И това съм го измислил, бе! Всички съм измислил, бе! Сега има и други подробности, обаче тя ще ви покажа кога? След рекламите! Малко почва да ме дразни това Калеко. Видя ли? Той ли ще ми казва кога да пускаме реклами? Той ли ще ми казва? Правилно, няма да пускаме никакви реклами. Няма никакви реклами. Обаче пък продуцентите... Какво? Ами ако се изразнат? Правилно, тогава пускаме рекламите. Да, пускаме! Хайде! Реклама! Ето ни отново след рекламите! Продължаваме с Калеко Алеко и неговият епохален чалъм за добиване на газ. Сетир ли съм? Сега, сетир съм, сега, при почти да ми влякате къде съм, чуваме ли са и други глупости. Веднага обяснявам. Това е офиса. Къде бе? Тук от тази страна. На моята фирма Далеко газ. Оди. Димек, моя газ оди далеко. Как съм го измислил? А тия 3 казана зад мене ги заварих от бившия собственик. Тук всичко е по 3. Даже селото се казва 3 гъс. Ама ще го прекъсна на
Тригаз! Сещате се, нали защо? Аз не се сеща, защото ще прави газ, не? Калеко, този огън в пеща от твой газ ли е? Не, от твой газ е! Слушай сега, докъде бях стигнал? Преди рекламите. Как съм решил проблема с бягащите от джубре станцията винарки? Значи, на изходите на всяко маркуч. Маркучето ме изход. Поставям охрана, която с ей тая анджаклама, показвам. Какво ще изкарам сега? Така, с тая анджаклама охраната връща винарката в балона. Прилича на мухобойка, обаче не. Това е наляганка. Значи, охраната млати по главата с наляганката винарката в маркучката. Винарката се плаши рязко, се плаши и се връща обратно в балона. Там фърка, виси, натиска джубрито и наляганца дига. Просто и гениално мерси. Между другото, уредил съм да вкара джубрито като елемента джубри, съкратено джу, в Менделсоновата таблица. Показвам. Джу. Значи, говорил съм лично с балдъзата на Менделсон. Пардон, на Менделев. Те са братчери. Тя живее сега в Сочи и сега ме закрънкал да й пусна газ от моята. Дай, хума. Аз присъма ще дам, ще й дръпна едно маркучи от Фригъс до Сочи. Ама се чуе сега през Черно море ли да й го пусна или през Босфора. Май през Черно море ще бъде, защото за Босфора нямам толкова дълго маркучи. Значи ще изнасяш газ, така ли? Ти ко мислиш, бях, мак? Започвам от селата, първо по-малки, постепенно фащам Балканския полуостров, оттам през Европата, Китай, Русия и така нататък. Сега се подхванал един строеж на терминал. Тригъс, Лос-Анджелес. Ама то било голяма работа, бе, Калеко. Голяма я. Това е Южен поток, това е Северен ручей, Газпром, Азпром, да си тук газта. А ти от Газпром даже и песни се измисли даже. Като чуе, направо се вледенявам. В России не было и нет надежнее Газпрома. Мы дарим всем тепло и Хайде, пусти другата си газта, бе. Другата, че и по-бърза. Угрински, да знаеш, че има много хляб. Калеко я челам за добиване на газ. Така е. Ами защо не го помолите тогава да ни вземе на работа в Далекогаз ООД? Сега като дойдат тея Рачков и Зойка, ние изхвърчаме на улицата. Добре, ще помоля. Добре, ще говоря с него.